Представете си, че това е айсберг. Малко така грубо звуча. Айсберг, нали, който плува по морето и само най-горната му част се показва. Реално казано, когато някой човек ти каже, например, идва при мен някой организатор на семинар, приблизително, и казва: Сергей, искам да ми плаща повече пари. Айде сега 10% от печалбата за тебе и 90% за мен. Или, например, когато жената каже на мъжа си: ах ти купили мръсно, ах ти псува го, как така си оставиш чорапите на пода? Тя го псува. И какво директно възприемаме? Ние възприемаме първото ниво с логесно това, което ни казват. Това, което ни казват, и съответно, ако тръгнем веднага да отговаряме това: ти що ми псуваш, ти пък изобщо не ми правиш супата, ти каква жена си? Естествено, до никъде няма да стигнем. Това е същата ситуация, когато двама човека се опитват да разминат с колите по пътя, всеки излиза, почва да псува, всички искат едно и също, да се разминат. Ама вместо да го направите, излизат, бият си, псуват и какво ли не правят още. Това е първото ниво. Какво става? Ако попитаме защо, какво всъщност имаш на предвид под това, какво имаш на предвид под това, стигаме до второ ниво. Второто ниво е, когато разбираме защо изобщо той го казва, каквото има на предвид. Дали по това: ах ти копили мръсно, има нещо общо с това, че тя го мрази като човек. Защо това не е така? Той я постави чорапите, тя не го мрази, тя го обича. Тя го казва, защото тя ще обясни, защото и писна от това да остави чорапите. Нали така? Здрасти, тя се прибра в къщата, тя е изморена, на нея е омръзна, пък той остави чорапи, вони. Това е второ ниво. Обаче, въпросът е, че проблема е в това, че когато той си маха чорапите, тя пък му казва: климатика е развален, кога не ще го правиш. Той прави климатика, тя му казва: колата е щупена, кога най-сетне ще я правиш нея. Той прави нея и тя пак намира проблеми. Защо? Защото има трето ниво. Трето ниво е същината. До трето ниво, точно до него трябва да стигнем. Защото то показва от какво наистина имаме нужда. А реално, например, това момиче може да има нужда просто от негово внимание. От негова нежност, от негово внимание, от нещо, което той да покаже, че обича. Изобщо ни пука за чорапите, тя просто иска да си обърне внимание на себе си. Или пък този организатор, който иска парите, той просто иска да вложи тези пари в реклама. Ама аз преди да разбера си негови цели, какво той цели с това, аз няма пак да го знам. И хората обикновено какво става чрез комуникацията, те стигат до първо ниво, най-много до втората, до третото не стигат, защото не ме да общуват.